Това какво правя? Аз постоянно държа, постоянно има контрол. Сега, къде я вземе? От това. После вижте какво аз. Постоянно на него. Така. После тук какво правя? Нагоре. Така. И после тук отива до такова. Така. После. Връщате. Така. След това какво мога? Обедно така. След това какво? След това какво? Вижте, аз си не е тук. Не трябва така. Така. После излизам тук. Така. Давам шанс да той бяга. Разбирате? Постоянно има малко давление на него. Държи ръка. Държи глава. Тук. Тук. После тук. Няма дистанция. Вижте, тук е много плътно. Така. Гледай. Добре, сега един прави от една страна, други страна, после смяна.